Антон Митов представя. Здравейте отново и от мен. Мислих, че ще е по-слънчево, но не е. Като гледам през прозореца. Обикновен сив работен ден, нищо, че е събота. Време на предизбори, или не знам как точно да го кажа, като предприсъединителни такова ми звучи някак такова едно предварително. И точно по такова време винаги се сещам и се връщам назад, и това ме подсеща, когато сме по време на избори, че аз съм тежък почитател на Том и Джери. Това е много странно. Нали, всички ще кажат от какъв зор па избори Том и Джери. От дете съм тежък почитател на Том и Джери филма на Уолт Дисни. И радост, когато дойде 10 ноември, появиха се много нови канали, между тях и Cartoon Network. Нали? И там имаше Том и Джери от А до Я, както аз обичах да казвам. Но защо? Какво общо има все пак това с изборите? Някак си ме подсеща, че като гледа човек Том и Джери, абсолютно съм сигурен, че много малко от вас са се усетили за това. Вие виждате цялата картина на състоянието на света преди Втората световна, по време на Втората световна и след Втората световна война. Как се е променял политическия строй? Ако гледате внимателно Том и Джери, изведнъж се разбира, че анимационните филмчета са много поучителни. Дребният факт, че Уолт Дисни преди това е субсидирал Хитлер, няма никакво значение, но това между другото да го кажа, но филма му е гениален. И защо започвам с Том и Джери? С Том и Джери започвам, защото там има една голяма, дебела, чернокожа жена, която гони с вика Томас и да го удари с чехала. И като казвам дебела чернокожа жена, се сещам изведнъж за какво ми означава на мен името Big Mama Scandal. Поканил съм тук моят приятел Иво Гочев с неговата група Big Mama Scandal, и винаги когато чуя името Big Mama Scandal, аз си представям едра, дебела жена с чехъл, която гони Томас. Много интересно. Да. Кажи ми как по друг начин да ти обява названието на групата. Здравей, Иво. Здравейте на всички. Добре звучи. Аз харесвам тази трактовка. Нали, ти си бил в Щатите и знаеш, че Биг Мама, като се каже, всички се сещат за дебела чернокожа жена. Това име, между другото, в Щатите приеха го добре. Издадахме 3 песни с Перис Рекърдс там. Тоест името се приема навсякъде по... Аз не казвам, че не е хубаво името. Макар, че имате в моите очи, вие като група, така черно петно. Участвали сте в Евровизия, че дори и до финал сте стигнали. Евровизия 2006. Имам крайно негативно отношение към изключително либералната фестивал Евровизия, където никога мъжки групи като Цепелин, Deep Purple няма да участват. Не знам дали ме разбираш какво искам да кажа. Много добре разбирам, но аз имам малко по-различно мнение за Евровизия. Съм го казвал в други интервюта, че Евровизия е място за нови млади таланти, а не за Лед Цепелин и други командоси като нас. Ще се съглася с теб единствено и само ако става дума за Селин Дион, което беше едно грозно пате, почти имаше мустаци докато пееше. Нали? Аба, не, Аба остави, там имам друго отношение. Говоря ти точно за Селин Дион, която след като спечели най-изненадващо Евровизия, тя стана най-голямата мегазвезда. Не защото това, че грозното пате стана в Кралица, едно страшно работоспособна жена. Тя имаше период, който издаваше по 3 албума на година, че и повече. И пее на френски и на английски. Винаги, когато таланта е съчетан с упорит труд, много ми харесва. Това трудно се защитава. Разбира се, и те, между другото, дори самите Аба казват, че са ги взели на подигравка в пресата в Швеция. Да, те също са смешни, ако си спомняш как излизат и как... С Waterwall, нали? Да. Waterloo. И е трябвало да доказват, че не са еднодневки. Нали?
Явно това е традиция от Евровизия, който спечели, нали, после да се налага да доказва, но то всъщност ние доказваме всеки ден. Така че... Преди това беше популярен Демис Русо. Защо се сещам за него? Той казва, като го попитаха защо така ти изпадна популярността, той каза, мене Аба ме уби. С появата на Аба залезе Демис Русо. С това свързвам Аба. Виж, не го знае това. Да, но не съм те поканял за това. Ти си обиколил целия свят. Значи, това означава, че ти имаш поглед върху картината на света, както аз върху картината света през Том и Джери. Да. И нещо подобно правя такава връзка и може би за това ще си поговорим следващите минути, но преди това искам само да кажа, че ние не сме сами в това предаване, заедно с нас Руслан Беров, който като мене няма творчески псевдоним, но след това музикалният ми редактор Мишето Дела Русо и Варели Леков. Нали? Варели Леков, това дойде от, не мога да не го обясна пак, от Илфи Петров. Там има товарете буретата, в портокалите бурета, графинята тича с изменено лице към езерото. А тук ще го перифразираме, товарете портокалите в Варели и графинята тича с изменено лице към езерото. Така. И повече няма да го обяснявам в предаването това. Така че остана Варели Леков и наша милост и искаме, ще чуеме първо едно твое изпълнение на групата Попочно. Да. Awake Me, това е песен от нов албум, който продуцирам и така много му се кефиме на това парче. I'm reaching out the stars, but I always feel it too, to have you in my arms. Did I ever had enough of right against the wall? Did I ever had enough? I wanna give you more. See the red I wait for you, which hiding from her hair. See the red I help me too, and get me out of there. Did I ever had enough of riding in the storm? Did I ever had enough? I wanna give you more. So awake man, so awake man, so awake man, so awake man. Did I ever feel it blue? Did I ever feel it true? Did I ever feel it blue? Антон Митов представя. Иво, знам, че страшно много
места си по света посетил, но има и много острови. Колко бяха? 35 не 130, 35 острова. Само 35 острова. Да. Тогава да започнем с най-важния остров, по който, когато ми каза, че си свириш там, аз казвам, там някъде не свириш ли един образ, дето песента му имаше текст, дървесата ме болят, и аз не можах да разбера какво точно означава това нещо. Ами, доколкото знам, той вече не е там, но е бил на Ланзароте. Това е Канарските острови. Това е Канарските острови. Над Фуертевентура има един малък остров, много екзотичен, нали, с вулканичен остров. Какво е да свириш там? В смисъл, разкажи повече, защото това си вадиш хляба на практика. Да. Аз за първи... Явно не можеш с изключително приличната си група да правиш пари. Напротив. Правиш ли? Добре. Ние много дълго време ни няма. От 2011 година пътувахме половината свят и сега последно време, след COVID, нали, чакаме да се на Канарските острови свириш ли твоя музика? Зависи от мястото. В по-големата част свиря най-различни стилове музика и някои от моите песни, като аз за първи път каснах на Фуертевентура 2016 година, когато заработихме с най-голямата испанска музикална агенция. И на Фуертевентура имам 2 зимни сезона по 6 месеца. Какво представлява този остров? Този остров е вулканичен и, между другото, специално Фуертевентура, Канарските острови са няколко острова, 5-6, 7, от които най-известният е Тенерифе, на който аз не съм ходил. Аз бях на Гран Канария, където се намира Лас Палмас, който е всъщност столицата на всички Канарски острови. Те хората си мислят, че е Тенерифе, но Тенерифе си е най-известната дестинация. А пък Фуертевентура е най-близкият остров до Африка. Добре, това е така малко географско. Какви хора живеят там? Каква се препитават? Какво ти е направило на тебе впечатление? Интересувал ли си пенсии да ли получават? Получават как? Това е Испания. Ето. Да. Получават. Има много българи, между другото, там музиканти и, разбира се, други неща, които работят. Като Фуертевентура, примерно, 2/3 е пустиня и там е сниман един от епизодите на Междузвездни войни. Не го знаех този път. И е най-малко разработения остров, заради това, че най-отскоро е започнал туризма там. Гран Канария на мен много ми харесва, много е по-луксозно, така да се каже. И бидейки музикант, аз се занимавам с музикалната част на... Добре, освен да свириш, ти така си отивал в страни. Разбира се, да, пътуваш. Има много паркове, има много различни интересни градчета. Даже на Гран Канария има един остров, дето трябваше да си го запише, как се казва, Моро де Агохереада, който е с сняг. Даже мога да кара ски. Сериозно? Да. Огромен връх, нали, който... Дават ли под наем там? Дават всичко, под наем. Всъщност, Канарските острови са място, където можеш да се гмуркаш, може да с разни лодки да влизаш навътре. Имаше разни подводници, доколкото знам. Да, за там и виза не ти трябва, ако си от Европейски съюз. Европейски съюз, да, влизаш си спокойно. Има много колоездачи по магистралите, които правят някакви маршрути с тия спортните колела в целите екипи, нали, такова. Има страшно много парапланер. Има всичките неща, които като забавления, нали, за туристи, от пиенето на бира до скачането с парашут и гмуркането в океана. Аз където и да ходя в чужбина, когато искам да ям нещо, най-бързо и навсякъде има тези проклети пици, които италианците се възмущават от тях. Да. Интересна истината. Или китайска храна. Да. Как е там с храната? Ами, прекрасно е. Между другото, Испания много се кефа на храната, защото е много ефтина и много качествена. И има страшно много италианска храна на Канарските острови. Даже на Фуертевентура, най-северния град, се нарича Коралехо. Ние се майтапихме малко с звучението на това име. Но всъщност това е италиански град. Там предимно италианци живеят и всъщност като вървиш по улиците, моловете, магазинчетата, ресторантите и рок-клубове има доста, където можеш да видиш типично италианска гледка. Нали? Всичко е оформено италяно. И испанците са съгласни с това? Разбира се, да. Няма такъв национализъм, нали, и патриотизм. Много италианци има работещи на Канарските острови заради последната икономическа ситуация в Италия. Последните години чувам, че не е много цветуща и заради това
Бягат на тия места. Преди да продължим, така да се подготвиш преди това, имал си интересни места също други. Доста, не само Канарските острови, където ние тук аз екзотично знам, че е много хубаво прекарването, но не знам колко ми струва транспорта до там. Има дестинации, дето, примерно, Тортова, където ходи кралското семейство да си почива английското. Колко 3000 отиване и връщане, лева или евро? Не знам. Аз знам само, че до Хавай, като ходих, от Лос-Анджелес билета с кораб беше $4000 на човек. Ма ти си ходил по работа, смисъл да свириш. Аз бях... И, както се казва, възстановил си парите. По-добрия вариант бях. Да. Антон Митов представя. Приятно ме изненадвате. Аз тази ваша песен я знам. 3-минутна, нали? Тя е нова. Да. Целият албум е подчинен на
принципа на Битълс, радиофонични 3-минутни песни. Иначе потъвате в морето от музика. Иначе влизаме в някакъв underground, където не искаме да влизаме. Ние сме рок група, която иска да бъде навсякъде. Той и за нас важи това. Между другото, обаче колегите не го спазват. Като почваме много да философстваме и да говорим, никой не ни слуша. Човек да спива. Но тази песен, доколкото разбрах от тебе, е посветена записана в стил Ван Хален и посветена на Еди Ван Хален. Ние сме едни от малкото в света, които правиме нещо по този повод. Сега, докато я слушах как пееш ти с този твърд английски акцент, изведнъж се сетих за Боб Марли. Да, и той има друг английски акцент, но и стана малко по-сладко изпълнението. Да. Смяташ, че не ти е твърд английски акцент? Ами не. Твърд български. Не. То е нещо, аз съм нещо между американски и английски, което е интересно, защото пък от няколко години работя с една английска агенция и ми се наложи в Германия да забавлявам много английска аудиторията, малко съм си сменил английския вече. Иначе имах монреалски акцент, като отидех в Калифорния. Не знаех как съм го придобил, но аз понеже бях женен в Канада и така придобил. Колко време беше женен в Канада? 4 години общо, като 2 години не бях напускал изобщо Канада и после почнах да правя договори в Калифорния. И там ми казаха, как си издържал? Ти ли е студено? Студено е зимата. То си има 4 сезона в Монреал. Ние си мислиме, че ходят. Ние не сме ли на почти еднаква географска? Не, те с Монреал е географски, ако оттеглиш една черта, е Букурещ. В Букурещ знаем, че винаги има големи преспи там, сняга зимата Румъния. Ню Йорк е на нивото на София. Географско. А в Канада свири ли? В Канада малко интересна история, но там ми беше агенцията, нали, агента, с който пък ходихме в Америка и оттам аз го смених с един агент в Лос-Анджелес и почнах да правя договори в Калифорния. Ходих до Хавай по този случай 5 пъти, безплатно. Ето, виж как свързахме. Ти си бил и на Каймановите острови, даже по чуда каза, че тук съм забравил, че съм бил на един много малък остров. Да, Джорджтаун, това е Гранд Кейман. Островите, даже нарочно ходихме да се снимаме с една банка, да се изфукаме, че имаме сметка на Каймановите острови. Което не беше верно, защото само пихме бира и се разхождахме. Не ви ли потърсиха данъчните? Не знам на коя страна трябва. Това е между другото нож-2 острията, защото ако те видят на Гранд Кейман, нали, на Каймановите острови, беше много интересно. Ние даже ходихме, мисля, че няколко пъти. Той е в in the middle of nowhere, нали, как казах, че в средата на нищото. Да, но ето, чек. Кайманови острови. В по-цивилизовани държави бил ли си? Сега извинявай за този. Да. Аз всъщност цялата Скандинавия, Южна Европа бая хубаво цивилизовано изглежда. Италия, Испания, Франция. В Германия бях 4 месеца Германия, Швейцария, Австрия, Холандия, Унгария и Словакия. 21 година с английската агенция, дето работим от 21 година. И в Америка съм бил, разбира се, от двете страни успях да видя от Флорида и от към Калифорния. Мексико го видях от двете страни. Кое ти е най-интересното място? Бил си и в Куба? И в Куба бях, да. Но това не беше по работа, бях с бившата ми жена. Канадката, в Куба бяхме. Интересно, много интересно. Къде най-много ми хареса, трудно мога да ти кажа, защото на повечето места не ми хареса. Да опитам по друг начин. Къде печелиш най-добре? То не зависи от това къде си, с кой работиш, с коя агенция. Няма значение, откъде си получил. В Калифорния не беше никак лошо. Така. В Калифорния с този тип музика да пробиваш, това е интересно. Да, защото това си тяхната музика, всъщност американската. Ние сме американска група. Станахме американци, дето вика един приятел. И така. Но, къде е в Калифорния? Аз чаках да кажеш нещо повече. В Калифорния първият ми договор беше в Лос-Анджелес и надолу Лонг Айланд, Санта Барбара, Сан Диего, после Мексика, Баха Калифорния. Какво ти е впечатлението от Америка? Това ли е твоето място за живеене? Да ти кажа честно, аз съм видял Америка от двете страни, както и бях в Аляска, между другото, ама то не се брои за остров. Нали си говорим за острови. Да. Америка е един огромен
огромен континент и една империя, която тук в Европа, даже не да оставим България, но в Европа трудно могат да си представят размерите на това нещо. Това се намира на цял континент една империя световна, в която живеят 360 милиона души. И аз трябва да съм бил на повече места. Аз бях на много места в Америка, но в сравнение с размерите на това нещо не мога да кажа все още, но примерно има хубави местенца там. Не е Европа, обаче. Трябва всички, които отидат на там, да се подготвят психически, че това не е Европа. Това е друг континент. Цветовете са други в Америка. За съжаление, Лос-Анджелес не ми направи впечатление, но аз вече бях ходил в Санкт-Петербург, в Лондон, в Рим, в Стокхолм, в Копенхаген и в Лондон, не знам дали казах, но когато отивах вече в Лос-Анджелес, аз и живеех в Монреал, което те се това означава ли, че си канадски граждани? Това забравих. Ами, вече не. Но съм резидент на Испания. О, добре. Да, това стана след Канада. Ще пиеме сангрия, явно. Да. Като да. И ще дадем паеля. Ще дадем паеля, да. Ами, може би като край сега само за тази част от разговора, нали, ще те поздравя с една американска група, която дори не знам как се казва, но после ще ви съобща. Добре. Току-що разбрах, че слушам група, която даже не съм и чувал, Сум 41. От 2000-та година, това е горе-долу от времето, което и вие сте тръгнали да станете известни. Не. Ние тръгнахме много по-отдавна, ама 1991 тръгнахме да ставаме известни. Няма значение, аз имам... Сега ще разбереш какво имам предвид. Просто съм впечатлен, че на тебе са ти плащали през цялото време и ти си обиколил света. Вършил си работа, но така излиза. Разбира се. И тук да се върна отново на моята шега с твоя твърд английски акцент. Как да отидем за Ямайка, където също си бил. Първата ми асоциация каква е била, че беше, че ти пееш като Боб Марли с акцент. Не мога да го докарам толкова, но там има такива, дето го докарат. Те така си говорят просто. Какво е Ямайка? Ямайка общо след аз не знам, те имат беше щат на Америка, нали така? Не, англичаните там са ги... Англичаните ли бяха? Така са ги култивирали. Ямайка е едно много опасно място. По принцип. Много интересно, много екзотично. Там ядах тяхното национално ястие Jerk Chicken се нарича, което е едно лютиво пиле. И е рязано с едно мачете това пиле, като е изпечено. Просто едни парчета с едни кокали. С едни кокали и такова. Ядах захарна тръстика, която струваше $1, 1 метър. Да. И това ли има опасната? Захарната тръстика и чикън пиле? Ами да. Може би имаха и още някакви неща. Всичко е ром. На Карибите всичко е ром. Всякакъв, който може да си представиш. Наистина много хубав ром, който не сме чували. Тук аз ходих в едно имение, специална екскурзия, която там ядахме техните национални неща и гледахме там, където се произвежда този ром, само че Стейпълтън ли се казваше или нещо друго, вече не си спомня. Ямайка е много опасно място и там, където едното място, където спирахме, беше Фалмут се казва, където си има истинско КПП и ако излезеш, ще имаш инструкция, военните те инструктират колко души ще нападнат, какво ще ти предлагат и ти как трябва да се отцепиш от тях. И има едно място в града, където мога да отидеш, след което там пазят едни двама полицаи с мотори, с калашници и казват от тук нататък на твоя отговорност. И ти така погледаш от едната страна на улицата, на другата няма нищо и кажеш добре, няма да ходя натам, защото те не гарантират сигурността. Директно ти казват, ако отидеш натам, може и да не се върнеш. Да знаеш, нали? Само да те предупредим. Но в Мексико също има много такива места. Така че Джамейка е... Ти ли беше интересно? Музей на Боб Марли нещо има ли? Там всичко е Боб Марли, още от излизането от
там митница или какво, всичко е в Боб Марли, джапанки, хавли, всичко е Боб Марли, да. Да, този човек е национален герой и се използвали като протест на неговата музика в ЮАР. Не знам дали знаеш. Да, знам, че свалят там едно правителство. Питър Бота. Правителството на Питър Бота. Да, само, че това е само... I shot the sheriff. Да. И това е само обаче на чернокожите, на белокожите. Един друг музикант излезе, че са служили на белите. Може. Шугармен, който скоро откриха какъв е. Не знам дали си гледал и филма за Шугармен. Много е интересен филма. Това е един музикант, който от мексикански произход, и понеже почва да провия по времето на Боб Дилан и не му обръщат много внимание, той има две касети. Два диска, да речем, по-съвременно да кажем. Да. Така, който не е ясно по какъв начин попадат в ЮАР, правят ги на плочи, обявяват го за национален герой, там тяхната местна група даже свири неговите песни. Ти си е чувал песента, но аз сега няма как да ти изтънаникам. Не мога да се. Казвам ти го като любопитен факт, как музиката може да бъде и друга, нали, не само... Разбира се, да. Както аз, освен това, че свързах вашата група с избори по странен начин, единственото нещо, което и на мен е моята връзка, е на контрол песента, кога ще дойде най-щастливия ден, когато ти си... Няма нищо общо с изборите, обаче ми харесва като някакъв протест срещу всички. Ние между другото сме участвали в избори, така активно през 90-те години. Сега последно време, нали, по чужбина се подвизаваме и не сме участвали скоро тук. Вече съвсем. Тя музиката вече по съвсем друг начин се завъртя и особено като казвате за тези 3 минути, като използвате, но за съжаление времето е кратко. Аз така много неща още мога да те питам. Но... давай. Няма да това предаване, ще е някое друго. Може би, ако отидеш и след като отидеш се върнеш да разказваш за това. Да. Освен това ти ми подари един прекрасен CD, който аз ще използвам даже понякога да илюстрираме с вашата група. Чудесно, тъй като аз така съм много труден на тема български групи. Много малко харесвам от тях, които си заслужават и обикновено съм прав. Но това е друга тема. Дай да не се хваля. Благодаря ти за участието. И аз благодаря. Иво Гочев от Big Mama Scandal, Руслан Беров, Варели Леков, Мишето Дела Русо и моя милост Антон Митов ви пожелават приятна събота и неделя.